Сега ще ви покажа един доста голям трик, който използват всички производители на хранителни добавки. Нещо, за което не искам да се хващате. Така че внимателно четете етикета. Трябва да си купите BCA. Това е един такъв продукт, който в 7 грама имате 5 грама BCA, или на доза това е 2 грама пълнеж, който в случая е овкусител и отцветител. А това е само на доза, а на 100 грама овкусителя и отцветителя в случая са ви цели 80. За 100 дози вие ще платите 80 лева. Нека да направим едно сравнение с друг продукт, който съм ви подбрал. При него в доза от 5,4 грама имате 5 грама продукт, т.е. 0,4 грама само овкусител и отцветител, което го прави 8 грама на 100 пълнеж. В предния продукт съдържанието на пълнители беше 28 грама. Мисля, че сами си отговорихте на въпроса кой продукт да изберете. Аз лично бих ви посъветвал да вземете продукта с доста по-малко овкусители и отцветители. За още подобни съвети и ако подобна информация ви харесва и реално ви интересува, то може да намерите в моята първа книга "Голямото магическо хапче". В нея съм се опитал да разбуля немалка част от тайните на производителите, тези, които не искат да узнаете. А също така може да посетите и личния ми сайт radmirachev.com, където съм подбрал само добавки, които си заслужават цената. Ако подобен тип съдържание ви харесва, ще съм благодарен да ме последвате.